Екип от чуждестранни експерти, воден от представители на регион Голям Манчестър, е на работно посещение по международен проект КОАЛ-ЕСЕ, подкрепа на проекти и инициативи, насочени към създаването на възобновяеми източници на енергия, управлявани от местните общности в периода 23 октомври-26 октомври 2017 година. Домакин на срещата е Фондация Европерспективи. Проектът е финансиран по програма на Европейския съюз Интеррег Европа 2014-2020. Целта на посещението е обмен на опит и обсъждане на конкретни инструменти и подходи на регионалната политика, които да насърчават взаимодействието между всички институции в областта на енергийната ефективност и използване на ВЕИ от местните общности в България. Работата на екипа експерти от Великобритания, Германия, Испания, Италия, Румъния и Унгария започна 24 октомври със среща на представители на институции НПО в България, ангажирани по темата. Участници в срещата от страна на партньорите са от Великобритания, регион Голям Манчестър, водещ партньор, Германия, фондация Езеро Констанц, град Родовцел, Испания, институт за конкурентно способност на бизнеса, град Валенсия, Италия, областна администрация на регион на Бруцо, град Пескара, Румъния, агенция за енергийна ефективност ИВЕИ от град Плоеш, регион Прахова, Унгария, агенция Ленер, град Дебрецен. От българска страна присъстват представители на държавни институции като Агенция за устойчиво енергийно развитие, Регионална инспекция по околна среда и води София, Екологично сдружение за земята и други. Добре дошли на този партньорски преглед. Това е първата среща по проекта, който вече е до втория си семестър, т.е. 6 месеца върви проекта. 6 месеца, които бяха предимно свързани с административна фаза и мобилизация в рамките на проекта. Благодаря на Вихре за това, че организира всичко. Бил съм в София и преди страхотен град и се радвам да съм отново тук. Какви са целите на партньорския проект? Имаме доста голям опит с подобни срещи, в които се извършва партньорска проверка или преглед. И това, което мога да кажа, е, че този процес се промени през последните години. В първите години на този процес срещите протичаха последния начин, една маса подобна на тази, на която се изреждаха много хора и накрая приключваше срещата. Иска ни се по-скоро срещите да протичат като разговор между различните експерти, които представляват партньорите по проекта. Идея от тези експерти се очаква да задават въпроси, които може да са много трудни и неудобни, но в края на краищата сме тук, за да отговорим. Както, например, труден въпрос е във връзка с презентацията на господина, ще се споменат проекти, които са провалени. Много бихме искали да разберем причините за това, какви бариери сте срещнали. И отговорът беше, че с удоволствие ще ви кажа. С това откривам партньорския преглед. Нека да свършим малко работа. Геннадий Кондарев от Екологично сдружение за земята представи проекти, насочени към модела местни енергийни общности, инициирани през годините от Екологичното сдружение и подкрепени от различни програми. Квартал София е реализиран в периода 2010-2012 чрез използване на резервни фондове на собствениците на сградата. Това е 29 кВ фотоволтаична система, инсталирана в София. Собствениците са много инициативни и търсят различни форми за финансиране на проекти, печеливши за сдружението на етажните собственици. Приходите от фотоволтаичната система и инсталираната клетка за свързане с мобилен оператор допринасят за инвестиции в общите пространства на блока, зелените площи и други. Проект Стакато 2007-2014, квартал Оборище, София, е проект за предоставяне на топла вода за жителите в жилищен блок. С
Спестяването от сметката за топла вода са над 50%. ЕСКО обаче не е в състояние да убеди собствениците в ефекта от проекта. Основен проблем е законодателството, което изисква плащане на акциз върху генерираната енергия. София – пилотна система за подмяна на отоплението, което да замени котлите за въглища с такива биомаса. Софийска община стартира проект по линията на енергийната бедност за подмяна на отоплителни тела в 30 домакинства в регион Искър. Примерите показват, че периодът на изплащане на инвестицията е от около 3,5 отоплителни сезона. Ефектът от подобни инициативи върху състоянието на климата и в частност на атмосферния въздух е огромен. Презентацията даде начало на дискусия за възможностите, пречките и предизвикателствата за развитие на проекти и инициативи в България, насочени към използване на възобновяеми енергийни източници, управлявани от местните общности. Същите въпроси се обсъдиха и по време на среща в Агенцията за управление на енергийните ресурси и Министерство на околната среда и водите. Община Ихтиман от Югозападен район на планиране. Експертите бяха посрещнати от заместник кмета на общината Тони Кацаров. Той представи общината и нейните инициативи в областта на енергийната ефективност и възобновяемите енергийни източници. Подпомагана от програмата за развитие на селските райони, община Ихтиман е санирала училищата и детските градини и е положила огромни усилия за подготовка на проекти за саниране на жилищни сгради. Успяла е да подаде само един проект, финансирането на който е под въпрос поради изчерпване средствата по националната програма за енергийна ефективност. Основен проблем е липсата на доверие към общинските и държавни власти от страна на собствениците на жилища, които дълбоко вярват, че няма безплатен обяд. Община Ихтиман се радва и на внимание от страна на частните инвеститори в областта на възобновяемите енергийни източници. В общината са изградени два фотоволтаични парка. Единият е фотоволтаичен парк с инсталирана мощност 1 мегаватт пик, изграден от българското дружество Интерсол АД в района на село Пълново. Вторият е 2 мегавата фотоволтаичен парк, резултат от китайска инвестиция през 2010. Австрийски инвеститор започва изграждането на топлоцентрала топлофикация на биомаса град Ихтиман. Конкурентната цена на топлинната енергия, произведена от дървесна биомаса, в сравнение с всички други горева е безспорна. Това се доказва от множество проекти от този тип в планински и полупланински градове на Германия, Франция, Австрия, Швейцария и други страни от Европейския съюз. В Ихтиман, за съжаление, тази централа не работи поради малкото ползватели на топлинна енергия, основно общински и държавни сгради. Липсата на абонати от страна на домакинствата в града води до неефективно функциониране на ТЕЦ Ихтиман и до обявяването му в несъстоятелност през 2017 година. Това е много тъжен пример за провал на инвестиция във ВЕИ поради липса на достатъчно информация и включване на местната общност. Пътят на експертите продължи към община Брацигово от Южен централен район, където бяха приветствани от кмета на общината Петко Петков. Искам да ви приветствам с добре дошли в нашия прекрасен град. Надявам се, че и вие ще имате възможност да се запознаете въпреки времето. През 2015 година община Брацигово се присъединява към инициативата на Европейската комисия Споразумение на кметовете за ангажиране на европейските градове в борбата с климатичните промени. Община Брацигово поема доброволен ангажимент да постигне цели чрез намаляване емисиите на въглероден диоксид най-малко с 20% до 2020 година. За положените усилия общината е наградена
награда за Еко община 2016 в категория енергийна ефективност на сградите с население под 10 000 жители, където заема първо място. Преди да отпътуват обратно за София, експертите посетиха завод за проектиране и производство на летосветителни тела, предназначени за индустрията, за офиса и за уличното осветление. Те са изцяло собствено производство и за тях се използват висококачествени LED-чипови компоненти. От 2012 година започват производство по собствен дизайн, използван в продуктите. Оборудването, с което фирмата разполага, и ефективността на производствения процес позволяват гъвкавост и крайният продукт лесно може да бъде пригоден според нуждите на клиента. Последният ден от срещата бе насочен към представяне на резултатите и мнението на чуждестранните експерти за възможността да се развиват проекти и инициативи, насочени към използването на възобновяеми енергийни източници, управлявани от местните общности. I am Dave Catherall, Head of External Funding for Oldham, which is a town of 250,000 residents. В Венус конферентен център в София се срещнаха чуждестранни експерти, представители на местни институции и пресата. Различните страни изразиха своите мнения и споделиха идеи за развитието на местните общности в областта на енергийната ефективност и използването на ВИ с цел да посрещнат предизвикателствата на Европа 2020 за справяне с климатичните промени, както и подобряване качеството на живот в регионите в България. Hi, my name is Mark Atherton and I chair the Coalesce Steering Group. We're here in Sofia, in Bulgaria, and we've just completed the first peer review meeting. It's been a fascinating trip. What we found in Bulgaria is there are a lot of opportunities for community energy, but also some challenges. And the peer review has looked at three different themes. One is looking at how the local area, the local economy can be improved by investing in community energy, how it can improve the skills of people and increase the security of energy supply to local communities. The second is around how you can finance these projects and how you can use other than grants to finance communities to invest in their own energy opportunity. And the third is looking at the successful projects that are already happening within the Sofia region and understanding how different projects have been successful and sharing best practice with neighboring areas. There are lots of good projects already been delivered. And the idea, I think, is to get people to speak more together to understand how finance can be achieved to deliver community energy projects on the ground. Well, I've really enjoyed the Coalesce peer review visit to Bulgaria. It's my first time in Bulgaria. I've heard a lot about it. First time to see it, though. Sofia is a great city. Our hosts have taken us out in the countryside to see various towns and installations of renewable energy. It's been really fascinating. Bulgaria is it's a country of great contrasts, really, when it comes to community energy. Some areas of Bulgaria are really poor, to the extent that half of the population can't even afford to pay their local authority tax. There's a lot of old failing district heating systems left over from the socialist era. There's a lot of buildings that need doing up. So there's some huge challenges. The country only has one gas supplier.
But in amongst it all, there's some really inspiring examples of community energy. Residents of some of these old tower blocks coming together to purchase a solar photovoltaic system for the roof, or to retrofit the whole building so that it doesn't leak heat anymore. You know, there's some really passionate people here. They're frustrated. I think there's a lot of bureaucracy, which we could all sympathise with. You know, difficulty in dealing with the local authorities. You know, it's a lot of process. But really, it's stuff that we can all sympathise with and challenges that we all share in one way or another. So I think there's a lot of hope for Bulgaria. You know, they started from a small start, but it is there. You know, they've got a lot in common with the other Eastern European countries. You know, they've got a lot of natural resources, including the resilience of the people and the dedication of people in positions of authority, you know, who are determined to make a change. Such a friendly place. I've loved it here. Hoping to see a little bit more of Sofia before we leave on Saturday. Culturally really rich, really friendly people, fantastic. And you know, I hope I can come back at some stage to see how they're getting on, and maybe see a little bit more of the countryside, which is just stunningly beautiful. Австрийски инвеститор започва изграждането на топлоцентрала Топлофикация на биомаса град Ихтиман. Конкурентната цена на топлинната енергия, произведена от дървесна биомаса, в сравнение с всички други горева, е безспорна. В Ихтиман, за съжаление, тази централа не работи поради малкото ползватели на топлинната енергия, основно общински и държавни сгради. Липсата на абонати от страна на домакинствата в града води до неефективно функциониране на ТЕЦ Ихтиман и до обявяването му в несъстоятелност през 2017 година. Много тъжен пример за провал на инвестиция в ВЕИ поради липса на достатъчна информация и включване на местната общност. Пътят на експертите продължи към община Брацигово от Южен централен район, където бяха приветствани от кмета на общината Петко Петков. Край.